ще ни осъди Твоето Слово, Господи, множи ни, оправдай, Господи, Боже. Затова благодарим Ти, Господи, за това, че всеки ден нека мисля да се намерим оправдали чрез Твоето Слово. В името на Исус, Боже, ни Ти благодарим. Амин, Боже, и амин. Бъдете благословени в името на Исус, Господ Бог. Спрете, ако ще. Спрете, амин. Святи Небесни Татко, пред Тебе си може в този вечерен час. Ето започваме на нова година, Господи Боже. Молим Татко в името Христа. Благослови мои брати и сестри, които сме заедно в тази църква, в това общение. Нека тази година да бъде една благословена година, Господи Боже, в която наистина, Господи Боже, да даваме плод от това, което наистина, Боже, Ти възнамеряваш чрез нас да направиш на тази земя. Защото Твоето Слово, Боже, което изпраща една съвърден празно, ще извърши това, като изпращаш пълнини, Боже, да бъдем съработници на нивата, Господи Боже. Защото жълтата забилна работници малко. Оставяме си в цялото Твоите ръце, Господи Боже, Ти говори, ние сме готови да слушаме и да вършим Твоето дело на тази земя. Благословен да бъдем и Татко от века до века. Амин, амин. Слава да бъде на Господа. Днес с Божията помощ искам така да разсъждавам едно слово, което се намира в Екклесиаст, 2 глава. И по-скоро ще говоря при това. Темата ми живота без Исус Христос е пропилян живот. Защо някой каже, защо говориш така? Защото няма как мисля човек, ако живее, премина през тази земя и никой не се запита за Бога. Никой не потърси Господа. Сега дума той да и си отива. Безславно и безсилно. Много хора си виждали как се минат в този свят. Създали се семейства, направили се къща и нещо друго. Обаче в най-грешта самия ми живот каче няма отпечатък от това, че нищо за тях. Защото всеки един човек, преминайки през тази земя, има една важна сила. Да потърси своя Създател. Да намери нашия Господ Христос. Да се покая и да се спаси. Това е основната сила на човека. Дали ще бъде богат, беден, успешен или неуспешен, това оставя на малко по-заден план. И аз искам да говоря като това. Нека всеки направи една разследка на своя живот. Живота може да бъде пропилян или безмислен, или може да бъде изобилен в Господа. Сега, Евреи 11 казва така: къде се идва да откраднем, за кой да погубим. А Исус каза: аз дойдох да имате живота, той е изобилен. Сега дума, единият влезе в този свят, идва в живота ни да открадне, за кой да погуби. И той го прави. Видим света колко много нещастие има. Обаче Исус каза да имате живот, той е изобилен. Значи, понякога, където е изобилен живот, някой си мисли, трябва да бъде богат, трябва да бъде успешен, трябва да има най-хубавата кола, най-хубавата къща, всичко Не, тук става дума. Изобилен живот е в Господа. Приемайки Господа, Яков каза: сирома си в този свят, но богат с вяра. Нашето богатство не се измерва в този свят. Сега хората в този свят се измерят кой колко е успешен, колко е богат, според това, който има банковата сметка, според това, колко е къщата, вилата, колата и парите. Обаче, при Бога има друг критерий. При Бога има нещо важно. Къде е Исус в този живот? Тук ли е или някъде на периферията на този живот? Стои Словото Божие да не срива греха вашето смъртно тяло. Тук сърцето на човека има трон. И Исус те чака да бъде поканен. И когато да поканиш, той идва там да ръководи твоя живот. Сега, Матей 16:26 сами се казва така: какво ще ползвам, ако ще богатства на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за земя на душата си? Това е много интересен въпрос. Може си богат, може си успешен, може си много най-най в този свят, но как неща, и нека седеш пред Господа, нищо това, което си бил, това, което имаш, няма да те помогне за небето. Сега мисля, ще даме и пример с един човек. Цар Соломон. Най-богатия, най-мъдрия цар, това е Божий човек. И в Екклесиаст 2 глава, Екклесиаст е притчите с тази най-мъдри книга в Библията, които се написали от него всъщност, цар Соломон. Но те са движени от Бога, разбира се, чрез Светия Дух. Но самия Соломон пише така: Екклесиаст 2 глава. Рекох на сърцето: ела сега те изпитам с веселба и насъди се с блага, но ето, това се казва суета. Kada да смеха глупостта и за веселбата, каква полза от нея? Опитах да веселя плътта с вино, докато сърцето ми още се управлява от мъдростта и да прегърна глупостта, докато видя какво е добре да правят човешки чада под небето през всички дни на живота си.
Взех се с големи работи. Ще кажа какви работи. Съгради си къщи, да си лозя, направих си градини и паркове, засадих си тях всякакви плодни дървета. Направих си водоеми, запъя от тях напъените с дървета лес. Купих си слуги и слугини. И имах слуги, родени в дома ми. Имах още едър и древен добитък, повече от всички, които са били преди мен в Иерусалим. Събрах си сребро и злато, и скъпоценни на стари и области, набавих си певци и певици, и насладици на човешки чада, наложих си твърде много. Станах велик и се изимах повече от всички, които са били преди мен в Иерусалим, още младостта се остана с мене. Значи представете се какво става. Всичко, което искам, той просто го върши. И от всичко това, което пожелах очите ми, нищо не им отказах. Не спрях сърцето си от никаква веселба. Сърцето ми се радваше във всяка моя работа. И това бе делът ми от целият ми труд. Тогава разгледах всички дела, които бяха извършени ръцете ми. И труда, с който бях се трудил. И ето, всичко беше суета и гоня на вятър и нямаше полза по слънцето. Ще каза, всичко беше суета и гоня на вятър. Сега, някой ще каже, това го каза Соломон. Да, но той го живя. Той го живя и казва ми сега, как става така изведнъж цар Соломон? Откъде си беше придобит тази мъдрост, това богатство, откъде дори иска това нещо? Вижте, самият той казва така за себе си. Цар Соломон, пише в Царите цари, трета глава, от 5 до 13 казва така. Значи виждаме, Давид умира, след него се всерява сина от цар Соломон. И Соломон е бил твърде малък. И бил цар. И тогава Бог ида при него в сън и му говори. И тогава вижте какво се казва. И Соломон възлюби Господа и ходеше според повеленията на баща си Давид. Само че принасяше жертва и къдеше по места. А в Гавон Господ се яви на Соломон в сън през нощта. И какво става се, вижте. И рече Бог, искай какво ти дам. Това е въпрос от Бога към Соломон. И Соломон кога се взе. А Соломон каза, ти показа голяма милост към слугата си, баща ми Давид, понеже той ходи пред тебе във вярност и правда и с искрено сърце. И запаза за него тази голяма милост, че си му дал син да седи на престола му, както и днес. И сега, Господи, Боже мой, ти си направил слугата си цар вместо баща ми Давид. Аз съм малко момче. Не знаех как да управлявам. И слугата ти е след народа, който си избрал народ голям, който поради множеството си не може да се изброи, да се пресметне. Сега дай на слугата си мъдро сърце, за да съди народът ти, за да различава между добро и зло, защото кой може да съди този твой народ, голям народ? И тези думи бяха огонени на Господа, понеже Соломон поиска това нещо. Значи Соломон поиска само мъдрост от Бога. Мъдрост как да управлява народа. И Бог му каза, поне ти поиска това нещо и не поиска за тебе си дълъг живот, нито поиска за себе си богатство, нито поиска смъртта на неприятелите си, но поиска за себе си мъдрост да разбираш празнение на правосъдие. И ето сторих, както си казал, ето дадох ти мъдро и разумно сърце. Преди тебе не е имало подобен на тебе, не след теб ще се притигне подобен на тебе. А при все това ти дадох каквото не си поискал, и богатство, и слава, така че между царите не ще има подобен на тебе на всички дни. Слава да бъде на Господи. Наистина, виждаме се Соломон, наистина Бог беше с него. Но имаше, но във времето Соломон направи един грях или една голяма грешка пред Бога. Именно взема 1000 жени. И то тези жени отклониха погледа му от Бог. Виж какво стана сега. Трето царе, 11 глава. Значи виждаме първият, когато Соломон беше малък. Бог даде при него, обеща му богатство, мъдрост, власт, всичко. И сега видим какво, че Соломон, бидейки цар, какво направи виж сега? А цар Соломон залюби, освен фараоновата дъщеря, много чужденки. Моавки, Амонки, Едомки, Сидонки, Хетки, от народите, за които Господ бе казал на израелтяните, не влизайте при тях, нито да влизат при вас, да не се отклонят сърцето ви към боговете им. Към тях Соломон се прилепи страшно. Имаше 70 жени от царско потекло и те наложници, и жените му отвърнаха сърцето му от Бога. Виждаме какво става сега. Точно тези жени, които Бог предупреди да взима, той взима от тях и виждаме се покланяше на боговете. Но какво стана сега? Същото цар Соломон
в края на дните си прави разсветка на своя живот. Разбра, че наистина се греши и така, че псалми и притчи са написани специално Соломон, са един от най-мъдните книги в Библията. И точно там Соломон пише за своя живот. И това е като една пулка за нас като християни в това време. Много хора казват, искам да живея като Соломон. Едва не, да имам всичко, да не лишавам очите си от нищо, какво съм това да имам. Ама вижте, Соломон го е имал и той казва, внимавайте. С малко ще им как свършат Еклесиаст. Сега тук предупреждава. Има каза всичко, имах жени, имах наложници, имах слуги, слугини, богатства, всичко, което е пожелал очисено, го е имал. Обаче, сега вижте, къде е опасността. Вижте сега в Еклесиаст 9 казва така. Което е било, пак ще бъде. И което се е правило, пак ще се прави. Няма нищо ново под слънцето. Много, разбирате, днес ще едва не. Живота започва всяк извършва с тях. Разбирате, всичко е, Бог го е показал в Словото Божие. Бог е вечен. Той вижда цялата картина. И Бог е оставил такива примери, като е Соломон сега, да се получим, че наистина богатството, охолството, лукса, не се наемаш нещо в този свят. Макар че има църкви, които преди за това, да бъдем проспериращи, да бъдем богати, да имаме всичко да чакай. Важно е да бъдеш Христов. Бог да си тебе, Бог да е в тебе. Да ще бъдеш беден като Лазар. Да ще бъдеш по-успелен и преуспелен. Това не е толкова важно. Важно е Исус Христос да бъде в твое сърце. И не когато отиш при небето, да каже ела при мен, да бъде верни слуга. Това е най-важното. Най-важното дали си Божие дете или си още с слуга на греха. И така сега Словото Божие, много ясно казва, ще дава много предупреждение от това. В притчи 14-13, че въобще притчи и Еклесиаст, това са книги, които са Бог говори, да, мъдрости, с които се получим наистина по темата, която говорим. Притчи 14-13 казва така. Дали си смеха сърцето си има болката и краят на веселието може да бъде тъга. И в контекста казва, има път, който си вижда прав почтен човека, но краят ме бори към смърт. Значи колкото се веселиш, колкото хубаво да живееш, те забравиш и да краят. И много пъти учат много на хората. Представете си един път, някъде по средата може да се ползва някъде, но краят на този път е смърт. И какво става с тебе? На къде пътуваш? Каква е тази алтернатива? Ако знаеш, че там накрая е лошо, мисли курс на своя живот, обърни колата, търси нещо друго. Значи, Бог каза, потърсите Господи, ще живеете. Така че, винаги това просто си пред самия човек. Но има хора, които се примиряват с това, което се случва. Вижте, ще дам един пример сега. Много пъти хора търсят удоволствие от това, което притежават и казват, душата ми е плеска, и понякога едва не си заблуждаваме, че щом имаме богатства, щом сме богати, щом имаме определени неща, вече край толкова неспокойно, мирно, тихо. Обаче ще кажа, че този свят не може да ти даде мира на душата. Ще дам пример сега Словото Божие. Този човек, който имаше много пъти обича на вода, беше богат човек, една година имаше много оръжие, нивите му родиха много плод. И си каза, сега си душа на себе си. Сега ще трябва да събори стария хамбар, ще направи много голям хамбар, се мислиш школата. И после ще каза, ще кажа, душо, имаш много блага, да трупаш за много години. Успокой се и аз ще пия весели се. Успокой се, ама благата ни дадат спокойствие, ни дадат мир. Мир ни дадат Бога. Римляни 5 казва така, и тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога в присъствие на Господ. Няма как без Христос да имаш мир. Този свят не може да даде нещо, което ти притежава. Така че мирът идва от Бога. И сам Исус, когато се отиваше от тази земя, той каза на своите ученици и последователи, в Йоанна 16:27 казва така, моят мир ви давам, не както света ви дава. Света може да отнеме, да даде безпокойство, може да има нещо проблеми, но Бог дава мира си. И това не се идва само от Бога. И сега, той каза, опитах се да седя пътта с вино. Наистина много хора, той се променва. Събират се, правят софри, огощения с алкохол и едва не, това е тяхната отеха. Обаче ще кажа, че отеха на Божие творение трябва да бъде Христос. В Него ние имаме всичко, което наистина ни дава удоволствие и удовлетворение. Няма нужда от алкохол и от други външни фактори, които
да ни дигат тонуса и настроението. Да бъдете Словото Божие каза, изпълвайте се с духа. Това не стига. Духа да бъде в нас, това е най-мъжно нещо. Сега в този свят хората, които не познават Бога, събират се на софра, ядени, пиени и казват, това е живота, днес ще живеем. Да, това е живота на тази земя, с която трябва да разбиране. Тези, които вярват в Господа, се събират, но платят повод. Истинският повод е, Господ казва, 2 и 3 събрани в моите име. Там съм аз, после това с моите присъствия. Ние събираме нашето огощение, нашето приятно прекарание в присъствието на нашия Господ. Не в тези огощения. Сега, относно да обясних плътта си. Имах такива християни, които казаха, брат, не може ли по-малко вино, по-малко ръкника. Бог е добър Бог. Бог не е съдия, Бог е еднонен, Бог е любов. Понякога хората правят компромис с греха, за сметка на това, че еднонен Бог е добър Бог. Вижте, Бог е добър, но Бог много ясно казвам, кой одобрява, кой не одобрява. Сега вижте, сега притчи казва така. Ще прочетем колко сега. И всеки нека само се прави, всеки за себе си, така, да разбере доколко Бог предупреждава. В притча 20 казва така, виното е пресмивач, а спиртното питие е крамолник. И кой се учи от тях, не е благоразумен. Знаете защо? Защото понякога хората, може да малко ще пинат повече чашки, после почва да правят други неща и после там как направих. Когато човек почва да прави компромис с Божите неща, идват и лоши неща после, разберете ме. Затова човек трябва да внимава. В притча 23, 30 казва така. На онези, които се сягат около виното, които отиват да вкусят подправено вино, не гледай, че виното е червено, че показва света си в чашата, че се потлъза гладко, защото после като то хапи като змия и жени като ехидна, очите ще гледат чужди жени, видим какво става сега, винци после гледаме чужди жени и сърцето ще изригва раздатни неща. Значи понякога и ние грех води към друг грех, така че трябва да внимаваме. Когато Бог предупреждава, наистина да не търсим удоволствието в тези неща, алкохол и други неща, които са наистина вън от нас. Това, което наистина е необходимо да бъдем по-близко до Господа, наистина да общуваме с Него, да се изпълним с духа. Вижте, Ефесяни казва така. Ефесяни, 5 глава, 18-20. Не се опоите с вино, свет на който е разврат, но изпълнете с духа. И разговаряйте с псалми, химни, духовни песни, като пеете и възпявате Господа със сърцето си. И като винаги благодарите за всичко на Бога, Отца в името на нашия Господ Христос. После, къде един християнин трябва да търси удоволствие в общението, в молитвата, в Божието присъствие. Това е най-важното разбиране. Бог е с нас. Другите работи не трябва да се изкушаваме в този свят от нещата, които хората ги вършат. Сега в притча 21-20 казва така. Както Шеол и погибелта не се защищат, така и човешките учени не се защищат. Винаги в този свят ще има изкушение. Винаги ще има нещо, което да ни хареса. Винаги дявол се умява някакси да изкушава нашата паднала природа, старото естество. Обаче Божия дух е в нас. Словото Божие каза, ако е някой Христа, то е ново създание. Старото премина е всичко става ново. Божия дух е в нас и ние вече имаме силата чрез Божия дух да се противопоставяме на нещата, които ида към изкушение към нас, към изкушение. Ако човек няма Бога, не може да се изкуши. Може да се върне там, откъдето е бил. Положението стане много повече даже. Но когато човек има Божия дух, Бог е в него. Бог му дава сила. И тук казва така. В Екклесиаст 6:7 и всичкият му труд на човека е за устата му. И пак душата не се насища. Интересна работа. Сега ще ви кажа, покрай празници погледнете сега. Особено покрай празници, аз спомням като дете, а и сега. Започват се готвят няколко вида ястия, салати, безалкохолно и много неща. И прави се много неща. Идеш малко, се насищаш. Нахранваш се, другото остава. Къде това насища плътта. Човек се рождае от Божият присъствие, от Божия дух. Това, което насища духа на човека. Това е по-важното. И зато Исус казва, не е само със сляпчия човек, но със всяко Божие Слово. Словото Божие е това, което дава храна
нашето вътрешно духовно естество и то е по-важното. Сега, тук ще виждаме, Соломон каза, бях на високо, имах жени, имах богатство, имах слуги. Ще говори за гордост, слава, партизанство горе. Обаче, щеславието е от притежание. Така като притежаваш, това те сдига. И ти казва колко си велик. Обаче, нищо от този свят не може да запълни празнотата. Това място, което Бог казал за себе си, това може да бъде напълнено само от Бога. Може да притежаваш много неща, но тук оставаш празен. Говоря с много хора, няма да преди време, групата, която създадем преди 4-5 години, имаше едно момче от Холандия, който влезе в групата. И тогава бях попел за блудния син, една проповед. Много преди 4 години. Аз да не го познах името момчето. И той след проповедта каза, пасторе, тази проповед беше каза само за мен. Аз не те познавам. Нали, така, ти каза, не го ама Бог му познавам и то слово беше специално за мен. Му кажи, кой ще придеш? Аз казал, работя в Холандия, казал от повече от 15 години. И в момента тук му държа край, каза, много се добре, обаче се отделих от Бога. И макар че имам към също пари да живея много добре, чувства се прекалено така сърцето, така душата празен. И сега чух тази проповед, със съзнал, че каза, се върнах отново при Бога, кажа. Сега да ви кажа, че може да имаш в този много неща, които се купуват с пари, но Бог с пари не се купува. При Бога да се с вяра, смиряваш се, приемаш го, покайваш се, не си започва нов живот. Сега, някой ще кажа, добре, тогава тя да работим, тя се грижи, не съм казал такова нещо. Но има нещо, което е важно, вижте. Важно е да осъзнаем кои сме ние, извинете, и как живеем и на къде пътуваме. Сега в Матея 16:26 Словото Божие казва така. Матея 16:26. Какво ще ползва, ако спреш богатства на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш за замяна на душата си? Представете си, ето, работите, печелите, и от някъде тотото изпадат много хиляди, много пари. Ставате богат човек, заможен човек. Създавате фирма, бизнес се расте много, обаче годините намаляват и наближава края. Това, което притежаваш, какво ще помня, кажете ми? Той ще може да стане след тебе за своите хора, хора след тебе. Но ако става след тебе, се минаваш. Така човек трябва да понесе първо за своето общение с Бога. Да потърси Бога, да го намери, да покани Христос в живота си. И тогава вече всички неща вече придобият съвсем друг отрасъл. Пак ще живееш по-спокойно, защото знаеш, че в ръката на Бога е живота си. И Бог ти дава вечен живот. Това не е нещо, не е ден, не е това. И човек, когато намери Христос, вече осмисля живота си. Тогава разбира Исус значение на живота. Ще почне, че както животите, днес ги имоти ги няма. Е така ставиш човека. Библията казва, вие си като лъх. Днес като поел трябва няма, като пара. Така каза Яков. Са Божии думи. Животът ти като една пеля, псалмите каза. Това е човешки живот. И ако човек не приеме Христос, не потърси Бога, да жалост както и така се заминава. Това е реалността. И сега, относно ежедневните неща, вижте, Словото Божие каза така. Сега с първа глава, те ще каза така. Каква полза човека от целия му труд, с които се тръгне постаница? Каква полза човека? И после каза така. 14 стих. Видях всички дела, които се вършат постаница. И ето всичко е суета и гонен на вятър. Така цар Соломон, най-мъдрият цар. Всичко е суета, гонен на вятър. Трупа са колища, банкова сметка, пълни са банката със своите пари. Правиш големи къщи, купуваш големи коли, всичко става, всички хора се освещават, ръкопляскат ти, обаче, какво става с тебе? И много важно е да разберем. Сега, разбира се, ние ще се трудим. Ние ще имаме семейства, следим за тях, обаче, трябва да поставим правилните неща на правилното място. Първо, 6 глава, 25 стиха така. Затова казвам, тази дума нашия Господ Христос. Не се безпокойте за живота си. Какво ще идете? Какво ще пиете? Не за тялото, какво ще облечите? Не е животът повече от храната и тялото на облеклото. И казва така, търсете първо Него царство и Неговата правда. Всичко останало ще се прибави. В контекста слово казва така, че никой не може да се на дама господари. Значи няма как да бъдеш с Христос, а също време да правиш далавери, да лъжиш, да крадеш, да мамиш и да правиш пари по нещестен начин. Аз съм християнин, не ти си християнин. Ти с тези неща, които вършиш, да крадеш, манипулираш, лъжиш, правиш лоши неща, ти си тук на дявола.
Разбирате ме, животът ти показва кой е твой господар. Ако Бог е твой баща, ти ще страхуваш как да живееш. Живееш с богообязан, страхопочитание, няма да лъжиш, няма да крадеш, няма да мамиш. Живееш честен живот. Ма ще кажа, еди кои си правят така. Да, те нека направят. Те имат друг господар. Не така, че техни господар е дявола, но си Божиите. Така че има разлика. Християнина никога не прави тези неща. Ако преди ги е правил, нека се покае да се обърне към Господа. Сега, самият Соломон, самият цар Соломон, в Екклесиаст, това са много силни думи. Ще каза, най-мъдрият цар, най-богатият цар казва така. Две неща просто от Тебе, о Господи. Не ми отказай преди да умра. Значи, представете си, вече Соломон е вече настрани, осъзнава където наближава и каза, искам две неща от Тебе, не ми отказвай. И кои са две неща? Виж се каза. Отдалечи от мене измамата и лъжата. Правото ти как, измамата и лъжата. Не ми давай ни сиромашия, ни богатство. Не да бъда беден, не да бъда много богат. Защо? Виж така причина сега. Храни ме с хляба, който ми се пада. Значи, нито богат, нито беден, да имам хляба. И казва така, защо причината? Да не би да се пресите и се отрека от Тебе. И да каже, кой е Господ. Да не би да, или да не би да осиромаше и да откана и да употребям скверното име на моя Бог. Ще кажа, аз лично съм имал опит от тези неща. Работя с хора, които на време бяха мутрите. Тези хора имаха хотели, имаха ресторанти. 10 години, аз точно тогава перва в Бога. И аз им говоря за Бога и те ми се смеят. Това не какъв Бог е? Този, който каза е мой, този плаща мой, този ресторант е мой. Тези хора се величаяха. Обаче мина време, когато Бог продължава да го имам, те вече ги няма. Човек заблуждаваш това, което ти притежава, му даде някаква сигурност. И аз им говоря за Бог, те ми се смеят. Но добре, кой се смее, последния най-вече смее. Така че вижте, тези неща, които той свят хората придобиват и притежават, те дават някаква изкуствена, лъжовна сигурност на хората. Ще си богат, че имаш хубава кола, че имаш апартамент, нещо много велико, нещо била, пари. И човек си мисли, че е много велик. Обаче, ако няма Христос, ти си най-бедния. В Яков една петка така, вие притеснявайте. Сиромасия в този свят, но богат с вяра. Не казвам, че богат няма да бъде Божие царство. Помните, имаше един богат човек, когато казал, че ще благи, който прави да обучеш живот. И с кому каза, иди продадеш, ако ще имаш, за небените ще имаш съкръща небето. Такова правите, обърна си страна. И тогава ще каза, колко мъжни живеят Божие царство, тези, които имат богатства, тези, които оплават на богатство си. И става дума, не си имат тяха парите, не си отляш сърцето. Да кажеш, да, Господи, аз съм след Тебе. Готов съм след всичко. Но, сега, относно опасността от богатство, вижте, още в Стария Завет и в Новия Завет има наистина неща, които са сериозни и някой може да каже, ама то само в Стария Завет и само екеси. Има ги на много места и това са предупреждения. Предупреждения, как да правим сами себе си от тези неща, които идват върху нас. Ще време, когато наистина може някой богатство върху нас. Словото Божие каза, ако възникне богатство от някъде, не приемай се към него. Представете си, нещо стане в вашия живот, било от някъде да идват пари и ставаш богат и това променя веднага. А обаче, ще дам един пример с израелтяните. Бог ги изведе от египетска земя и ще ги уведе вече в общината земя. И ги предупреждава, каза така, внимавай сега, там където отивате, каза така, ще влезете в места, където вие сте обработали. Ще живеете в къщи, които вие си ги създали. Ще идете от лозя, които вие не си ги насъдили. Сега дома, внимавайте да забравите Господа вашия Бог. И казва така, земя богата с жител чемик, лозя, смокини, нарове, земя, която ще идеш хляб оскъдно и в която не ще се рождава нищо. Земя ти камъни ще желязо. И когато идеш ще насидиш, да благославиш Господа твоя Бог за добрата земя, която ти е дал. Внимавай да не забравиш Господа твоя Бог, да не пристъпиш заповедите му, законите му. Ще тук много може казвам, дай ми тази земя. Тази земя е подарък за вас. Но когато придобиш тази земя, не дей да кажеш, аз съм богат, аз вече имам всичко, аз едва не, кой е Бог? Казва така, да не би тогава след един съсед ти да забравиш Господа твоя Бог, който те извел от египетска земя.
Значи човек, придобивайки тези неща, започва постепенно гордостта да излиза наяве. И казва така: който те храни постоянната с манна, не го забравяй, която не знаеха бащите, и да не ми речеш сърцето си: моята мощ и силата на моята ръка ми спечели това богатство. Но помниш, Господ, това е Бог. Тези си го са, имат сила и днес. Защото не са хората казват: нали, понякога човек е катерен, успешен, талантлив, умей и казват: този е голяма работа. Вижте, и живота, и здравето, и талантите, и дарбите, и всичко, което има човек, е от него. Разбирате ме. Човек трябва да каже: Господи, благодаря ти за всичко, което върши живота ми. И понякога, казвам на дума, ще кажа и пак ще откъдем. Понякога Бог те благославя преизбилно тебе, да може чрез тебе да бъде благословен някой около тебе, който няма тези умения. Значи, Бог е решил темата да поставя някъде след хора, които нямат тази възможност да вършат това, което вършите, но с цел това, което Бог те благославя, чрез тебе да благослови тях. Така че това е важно да разберем сега. В 1 Тимотей 6 глава предупреждава числото барика така: а които ламтят за обогатяване, падат в изкушение, в примка и в много глупави вредни страсти, които потапят човеците в разорение и погибъл. Значи, ламтят за обогатяване, а накрая стигат до погибъл. Защото сребролюбието е корен на всеки земи, към който се мяха някои, се отстремиха от вярата и принизаха себе си в много скърби. Сребролюбието е любовта към парите. В Притчи 1.19 казва така: сребролюбието отнема живота на зловладените от него. Това е страшно, разберете ме. Никой не е да пускай. Това, което Бог те благославя, да промени твоето отношение към Бога. Напротив, кажи: Божия благодат за всичко, което в живота ми. Всичко от тебе, чрез тебе и за твоя слава. И вижте, това, когато препреждава Бог, винаги дава отворена врата. И казва така: но ти, човече Божий, бягай от тези неща. Изследвай правдата, благочестието, вярата, любовта, търпението, кротостта. Слава да бъде на Господа. И това е много важно. И после казва така: подвизай се от доброто воинстване на вярата, клани се за вечния живот, на който си бил призван, като си направил добрата изпит пред министрите. Важна е вечността, небето, на тази земя. Какво да придобиш, то е за тази земя. Така че днес това е много важно да го запомните. Сега, опасността от сиромашията и богатството, това е важно да се вижте. Хората понякога казват: ами не искам да бъда беден, искам да повече. Вижте, Соломон каза: Господи, дай ми хляба на времето. Значи трябва да човек трябва да стигне до плана на Господа и да се задоволява с това, което Бог му дава. Това е много важно. Евреи 13:5 казва така: не се принчвайте с сребролюбието. Задоволяйте се с това, що имате. То сам Бог е рекъл: никак няма да те оставя и никак няма да забравя. Това не си кажете ми. Бог каза: няма да оставя, няма да забравя. Има и доверие в мене. Помните в Стария завет, когато аз скоро говорим с брат Таско, бяхме говорили. В Стария завет, когато Бог ми даде манната, кой му каза: вижте, колко хора се вкъщи при родите се, вземете колкото ви трябва на вас. Не взимайте повече, утре пак ще има. Обаче някои от тях взимаха повече да има. И това, което вземат на други ден, вече го нямаше. Това става и днес. И вижте, като има повече, не дай някаква сигурност. Пълна заблуда. Сигурността е от него, разберете ме. И сега, в Евреи, така, никак няма се никъде да забравя. И Псалом 37, тук има много хубави стихове, които искат да споделя. Казва така: млад бях, остарях, но видях правен неоставен, нито потомство да проси хляб. Колко честен да ми. Млад бях, остарях, не видях правен неоставен. Значи Бог винаги се грижи за своите си. Още повече грижи за целия свят. И казва така: Господ знае детите непорочните и тяхното наследство ще бъде до века. Те няма да се поставят в лоши времена. В ден глад ще бъдат сити. Слава да бъде на Господа. И вижте, докато даже вулкан, Словото Божие каже: Бог се грижи за цялото творение, за птичките, за цветята, всичко. А колко си по-ценни вие от всичко това нещо. Така че трябва да им вярва в Бога. Не само когато сме в някаква нужда, но винаги трябва да вярвам, че Бог е същия. И казва така: разделяйте враните, не сеят, нито женат. Те нямат нито съкровища, нито житници, но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. Виждаме, Бог се грижи за цялата селпане. А колко единствено за хората, Бог е помислил вечен живот. Сега, самия Екклесиаст в края на своята книга, така каза нещо: ядох, пих, видях, всичко, обаче каза, всичко е суета и горе на вятъра. Самият той дава
две наставления за хората, които чрез Словото Божие. Той каза, всичко е съвъртано свидетел. Добре, какво да правим тогава? Елисеяс, 12 глава, 13 стиха така, нека чуем същината на всичко. Бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е задължението на човека, това е изследващото човека. Бой се от Бога и пъй заповедите му. Бог е създател, творец, всичко видим. Бог е нашия баща. Нека сърцата ни винаги ми богообразен, страхопочитание. Защото той е навсякъде, да види всичко. И живота е да бъде угоден на него. Ако някъде не разбираме нещо, се молим на него. Ако някъде бъркаме, нека се покаем, отново се при него. Това е много важно. Вижте. Сега, когато Словото Божие казва да пазим него заповеди в Стария Завет, под заповеди разбираме закона. Обаче, наистина в Изход 20 глава и в Второзаконие, там казва, че Бог даде закона за наше добро. Обаче закона беше даден да изяви греха, да покаже греха. Обаче в Йоанна 1:16 казва, че закона беше даден да изяви греха. Обаче Исус дойде да умре за греха. Цяла дума, закона като много недолу. Огледаш се, виж се, че черен, че нещо в тебе не е наред, да имаш проблеми за себе си. Имаш много грешки. Бог каза, ела тук сега. Виждаш грешен. Христос умира за твоите грехове. Приемата, умилата, очиствата и саш почист от всичко. Не вече няма греховете. В Словото Божие, една сега така. Закон беше даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Христос. Вижте сега, когато дойде Йоан 16 ще казва, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Сега, ако в Стария Завет говорим за учение, закона, в Новия Завет вече говорим за Христовото учение. Но искам да кажа, че цялото писание от Битие до Откровение е благодатно. И Бог винаги има какво да научи. И от Стария Завет и от Новия Завет. Но тук Словото Божие ни дава нещо, което е важно. 2 Йоанна 9 си казва така. Никой, който върне напред и не пребъда в Христовото учение, няма Бога. Този, който пребъда и в учението, той има и Отца и Сина. Учението, това е Словото Божие, което остана към нас. Ако човек чрез Словото Божие и се стреми порека нека да го прилага, да живее по него, слава на Господа. Но ако човек само го чете, да я кара, както се знае, лъжи себе си. Фарисеите правиха точно така. Исус каза, тези хора стават се говорят за Бога, сърцата им се държат от Него. И каза така, слушайте това, което те говорят, но не вършат това, което те вършат. Понеже говорят, а не вършат. Това е лицемерие. И сега, първо те казва така, но ако някой пази Словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че ние сме в Него. Който каза, че пребъда в Него, сам е дължен да ходи, както е ходил Христос. Слава да бъде Господа. И това, което вижте в Словото Божие, може да си прочитам. В Йоан 20 глава сам Господ каза на своите ученици, слушатели каза така. Аз дойдох към светлина света, за да не оставим в тъмнина никой, който ме седва. И ако някой чуе думите ми и не ги пази, значи как този, който пази, има вече живот. Този, който така, аз не го съдя. Защото не дойде да съдя, но да спасе човека. Но какво става света? Какво става сега? Който ме отхвърля и не приема думите, има кой да го съдя. Думите, словото, което говорих, то ще осъди последния ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец ми, който ме прати, той ми дай заповед какво да каже и що да говоря. И знае, че това, което той заповеда е вечен живот. Слава да бъде на Господа. Виждам, че Исус дойде да даде живот. Именно когато умре за нас и вместо нас. Но това, което е нашето задължение, да пазим сърцата си, да пазим вярата си, да пазим Словото. И в Йоанна 8 писано казва така. Истинно ви казвам, ако някой опази моето учение, няма да види смърт до века. И още ще почти скоро завърша. Това със сигурно насърчение. В Йоанна 5, вече ти казва така. Истинно ви казвам, който слуша моето учение и вярва този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, да е преминал смъртта в живота. Слава да бъде на Господа, нека Бог да благослови. Нека да не се обезсърчаваме, но да знаем, че нещата в този свят са за този свят. А това, което има в небето, това е вечен живот. Сам Исус казва, дома на отца ми има много обиталища. Отивам да я приготвя място. И като да правя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Слава да бъде Господи, нека Бог да благослови. Амин. Гале! Нека се молим. Святи небесни Татко, пред Тебе си може в този вечерен час
Благодарен си Боже, че чуе си прикасните. За това слово, което дойде към нас, Господи Боже, и е Боже наистина. Соломон предупреждава Святи Исусе, Наистина, Татко Небесен, Той имаш всичко. Отишко реши очите си и желанията на сърце.